Полуфиналната серия в Националната баскетболна лига между Дунав 8-8-0-6 и Хасково 2012 се мести в Южния град. Сините феи водят с 2-0 победи и са на крачка от класиране на четвърти пореден финал. Те потеглят мотивиране да затворят серията с отбора на Елена Станкова още в третата среща. В никакъв случай не очакват да им бъде лесно. Отчитам факта, че се играе в предсобствена публика, на техния терен, с техните си топки, на техните си кушове. Това оказва голямо въздействие. Така че би трябвало и очаквам да бъде един много труден мач. Всички в отбора са здрави. Тамара Байч не успя да се включи на пълни обороти в първите две срещи заради контузия. Вече е напълно възстановена. Двубоят в Хасково е на 15 април от 18:30 часа.